Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където аз и монстъра ще играем трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако желаете още на тях, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Да ви напомня, че утре ще бъда наживо и ще гледаме новият епизод на къщата на инфлуенсърите в стрим каналът ми, а линк към него ще откриете долу в описанието. И още нещо, което искам да ви напомня, е за Back to School кампанията в ZelenBG, където ще може да откриете готини биопродукти, като тези рулбарчета и други на промоционални цени до 18 септември. А също аз имам и промокод, който може да ви даде 15% отстъпка на продукти, които не са в намаление. Линк към сайта долу в описанието, а сега да започваме. Това е безконтактно, нали? Да, безконтакт. Добре, че е така, защото я гледай. Доста пресичанка има. Да, да, и на мене ми хареса. Ей, малко преди финиша. Нали? Ще те изпреварят, ако си първи. Кукук чистки, брат, всеки 90% от пътите получава на тоя мост най-големият ралясник, който е познат на тая игра. Съгласен съм, моста на проклетите коли. Айде! Има много хора, които са избрали пенове. Кво става, бе? Пуснах го на грей, защото ми се измори пръста, аз очаквах по-рано да свърши. Звънят ми. Гледай, аз да ним звън. Давай. Газвам. Леле, в последния момент. Аз съм в черната петица. Защо ми звънят по Инстаграм? Не знам, се. Мале, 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 мале. Кой ще излети? Някакви дуби рано. Бая! Много, няколко човека се изфърчаха наистина. Дам... Я да видим. О, свингър. Харесвам свингъра, много добре. Е, ако бях на контакт. Какво ако беше на контакт? Щяка да те блъсна. Аз тебе щях да блъсна. Добре, ама аз после ще се върна и ще те завъртя на мост. Мале, чакай, чакай, че... С тая кола много дрифтове, много чудеса. Ама ви продължават харесваните от мен неща. Е, тоя пич получи формула и се заби. Много харесвам, когато играта не ми дава бокуци. Да, и аз да можех да кажа същото. Всички са с мотори! Защо всички около мен са с мотори? И маги, и този пиче с формула. Формули и мотори, вау. Да те минат... Да говоря, че ми харесва колата, когато я. Смисъл, фрикълна да се е готина, но не е мотор. Ти това ли си получил? Ти явно ти върви на него от сумото. А, от паркура. О, маджима. Е, да, добре! Дай ми опресора, айде игра! Дай му опресора, игра! Тел гейтър! Тогава няма да разпечели дори да го получи, дай му да си им. Айде, господа! Значи, щом ще си на първите места, вечно първи да си накрая, чакай, винаги втори! Не се знае, не се знае. Може ли сега да ми даде някакъв... Брат, аз карам перфектно, не се блъскам и хората са пред мен, защото са с по-добри коли, аз съм 12-ти. Всички караме перфектно, никой не се бута отпред. Да, бе, да. Е, нали съм с тях? Един от хората, които е в топ 5 в момента, катастрофира преди. Е, добре, значи топ 3 не се бута. Пак мотор? Да, Рокерски мотор, не е бърз. Мисля, не е бавен. От бързите чопари. Да можех да каза същото. А какво ще ми кажеш, ако не същото? Кажи ми нещо. Не, но! Не стъм при това! Не е обикновено то. Не, аз няма да те викам за клипове повече. Снимай се сам. Аз между другото, когато викна Фокса, той има късмет. Когато... Когато... Нали знаеш как беше преди? Когато някой викне друг. Да. Чакай, аз те викнах всъщност. Аз тук ще се плъзна по това, защото... О, Хелиан, добре. Хелиан е аяк. Ча, това е първо състезание и вече се отчаивам. Буркия. Я да видим. Пет сме адски бързи всичките, не мога да се откъсна от тия. Брат, една спортна кола не съм видял, разбираш ли? Не, да не говорим за супер. Това е много тъп. И съм в топ 10 въпреки това. Поздравления за което... О, Стромберг, хайде! Найс! Чудесно! Ооо! Хайде, той е Стромберг, да си я в мене винаги!
всички състезания по един Стромберг да има. Да, да. Дай ми ара и на мене, де! Не може да ти даде. Брат, не, то нищо не ми дава. Стромберга си е само мой. Ако не ми даде опресор на моста или виджилант, аз няма как да... Опресор на моста е юзлес, трябва ти на завоите, а виджиланта направят. Да, да. О, добре. О, бачима отново! Ехехехехе! Ти се... Да, бо, мачима. Не, аз няма как да съм в топ 5 с тия коли. Ако вляза в топ 5... Чисто чекпоинта, мина през него буквално и ще кадам на псу. Я да видим. Е, монстър е много напреде. Пак шафтер, този поне е по-бързия. Патриот. Полицейски обаче, така че е малко по-бърз. Добре. Патриота не е най-бързото нещо, малко ще се забавя. Аз в момента съм с най-бързата кола, шафтер. Това е най-бързото нещо, което съм карал до сега. Вече съм трети. Чакай, чакай. Тук някакви с изтребители не минаха току-що, Nevermind. Изтребители? С супер коли. Е, диня беше с Инфернос. Качих се на моста, сега има смяна, тази смяна ще ми реши състезанието. Доста съм напред, ако не е Букук, мисля, че ще имам шанс. Да, да, другия е за теб иначе. Какво ти казах за камионите? Какво ти казах, бе? Майка ти! О, това време ли е за обрата? Аз съм трети! Със втория си взима стрим! Ай майната ви! Дали? Това състезание! Химера! О, той получи 711-ка! Да, майната ви, майната ви, наистина газ, да газ, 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 карам 250! Не, бавам се, по-малко карам. Олеле. Не, за всеки един кърбуст. Вижда се с 170 с камиона. Вай, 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 вай. Имай късмет ти да си ми загубил състезанието. Защо сте всички зад мен? Защо сте толкова много напред това? Махайте се от тука! До един си изчезнете! Не, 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 не! Махайте се! Виж, аз цяло състезание съм назад. Забранявам ви да сте тук. Айде, нов лидер. Всички се метнахме от моста. Не, аз оцелях, останах. Всички се метнаха, човек! Всички се метнаха, само ти си тук! Изчезни! Това ще реши всичко! Васе, едно в едно! Е, да ти пръгнат в устата всички змии на тази! Е, решиха го, да, нито аз, нито ти! Брат, това с камиона! С това е по-бърз от мене! Не заслужаваха, всички се изхвърлиха като пингвини. Е, да. Е, Букукуна! Тенев! Айде. Но аз съм в топ 3. Брат, защо ми съсипа състезанието при Кейт Гаден Мърсен? Добре, аз съм доволен, аз съм доволен, втори съм. Аз не съм. О, невероятно. Ох, това чувство. Напълно заслужено второ място. Дори не си първи, нито... втори бяло второ място. Аз нито... заслужа да съм първи. Майната махни, нито една грешка цяло състезание и карах само букуци. Само букуци. Една, имам една единствена да, спортна кола и тя беше двувратия шафтер. Всичко друго беше седани, джипове. Но взимаше слипстрим. Взимаше слипстрим. Не, не съм взимал. Не, само на моста. Не, ех, пак тр... О! Аре, завърти, бе. Нема да е транс... Не, се нема. Е, бе, да ти пикам и на правата, бе, брат. Даже ще се върнем към... Ай, още един път ли правата? А, да има нек. А, не, добре. А, не ще има. Мама ти. За гранде финалето. Ако първия път не съм получил камион, втория път да получа със сигурност. Ето, една обиколка, бе. Говоря на правата, нали отиваш на един път на правата и после се връщаш по нея. Да, да, разбира се. Лизе екселес, не си да пунгираш. Да бе, знам. Ма не виждам толкова много не екселеси, че направо ми става лошо. Е. Море от всичко грешно. Айде, дай. Опаланка. Перфект! О, от това сега е контакт, нали? Не. А така ли? Не е контакт. Е, добре. Да е контакт. Те някой един ден започва първ контакт, после без контакт. Да, да, забелязал съм. Контакт. Не знам защо го правят. Е, то много зависи когато хората джойнват, за кое първо ще гласуват. А, да, да, точно за това. Когато е празен сервера. Да, то някак винаги да има хора. Не вярвам да има такива ненормалници. Все още не съм видял 24 мале! Часа, който постоянно е пълен сервер. Зион класик като първа кола. Макс Верстапен е с когнесети.
А ти си с мотор, па. Това ще е малко по-бавно с тези. Аха, пичай с Зенторно. Иван. Радвай се на човека. Получи нещо хубаво най-накрая. Господин Иван. И се претрепа. Виж са. Това му го е дал. И другия се претрепа с хубавата кола. Пич. Дай ми на мене хубавите коли, така ще претрепам. Да, да, да. Съгласен съм. А, е, супер. Късмета ми... Монстре, сериозно ще те блокирам след това състезание. Поисках и получих, Васе. Ти не поиска като хората. Да, бе. Да, сърцето си не поискаш. Аз, знаеш какво ще получиш в сърцето ти? Един дървен кол. Леле, аз да не съм вампир, бе. Ми, за всеки случай. Аз монстър. За всеки случай ще ти го забия много дълбоко. Не Макс ми дава слив стрим. Аз не мога да хвана първия, той не знам кога кара. А Манчес, добре, Манчес се направя много щупен. Той е с Тампа. Извинявай, как Тампата е по-бърза от Манчес направа? Получавам коли, които карах допреди малко. А лошо ли? Да, защото допреди малко не карах нищо хубаво, ако не помниш. Не ти обърнах внимание на нещата. Говоря ти за предното състезание. Кажи предното, не преди малко, защото преди малко беше буквално единствената клас, която те пусне и се тана трансформа. Добре, Доминатор. До момента не съм видял нито една супер кола. Да видим. Проблема е, че съм на оффроуд и този Доминатор само се хлъзга. Добре, това става спортна. Пиша, скарай това BMW отпред е, че... Също, абе, май се води седан, който е подобрен към спортна. Газ, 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 газ. Дай, пред мене се сменяй. Аз да получа хубавото. Ей, двамата получаваме. Той получава бати, аз... Не, брат, буквално той... Бати! Се трансформираме. Бати! Той получи бати, аз получих другото много хубаво. Айде, аз пак го изядох. Видях спортна кола и SUV веднага след него. Извинявай, човек, ама как може първи човек да получи бати? Не знам. Ти казваш го на човек, който получава букуци на последните позиции. Пък... О, смяна, добре. Не, аз буквално съм лошата версия на първия. Получавам и аз хипербързи неща, но получавам малко по-лошо от него. Ама той не мога да кара, брат. Той се пореден ден! И поредна лоша кола. Въпреки, че тя става горе-долу. Колко не, знаеш, че правата ще реши? Посредствена, Иван. Посредствена е. Да, да, правата сега ще реши. Вие там сте двамата, пожелавам ви камион и автобус. Бой се завърта! Пич, карай като хората стига. Абе, Борито, бе! Майната ти знаех си! До всяка права ме убива човек. Моля дай ми те, сега, моля ти се. Майната ти, Василия. Няма съм първи, само за да не съм първи се радваш. Моля ти се. Да. Братле, айде да се пускаме. Много добра идея. Айде да се пускаме, буклук. Моля те, върни се. Кой да убия? Третия е с брутална супер кола. Супер, аз ще бъда назад. Абе, дай ми на мене ванчето на завоите, па ми дай и супер колата на правата. Моля ти се, няма смисъл така да ме цакам. Брат, аз не мога да вдигна 140, едва, едва ми скретах. Знаеш какво? В такъв случай нямам право да се оплаквам, защото ванчето ми се движи с 160. Уау, смятай, аз съм с седан. 153 ми е макс спида и то с слипстрим. Отново се завъртя. 12-та позиция. Ето, виж го най... А, не, сам ми даде лимузина стара такава, дет не може да се движи. Браво, Вас е... А, това не си ти. Брат, аз съм на магистралата и сега слизам. Значи си далеч. Да. Имам три чекпоинта, които трябва да оцелея някак си. Трябва да си задържа третото място. Хайде, лимузина гадна със супена. Да, събрал съм си багажа, време е да си ходя. Май ще успея да задържа, да. Еми, трети. Отново, правата ми съсипа състезанието. Ей, радвай се, че поне е била една права. Аз съм 14 без нито една грешка и без едно блъскане. Хей, хайде, моля ти се, бе. Дай ми нещо, което дига повече от 180. Това ще бъде хубаво състезание. Има много места, на които ще можем да се ударим. И аз много се надявам това да не се случи. Човек, това е уникално дълго. Няма да има мост. Добре, може да приключваме, защото толкова дълго състезание няма как да не ме изнесат. Охо, да. Контактно, преплитане на чекпоинти. Ако го изиграя както предните...
Зависи от колите. Ако забележиш и обърнеш внимание всъщност, пистата е просто едни дълги прави и някакъв завой, просто обръщаш и после пак караш направо. Абе, добре е пистата, добре е. Има къде да сбъркат хората, които не могат да карат. Що взимаш само тайна така, я кажи. Вземи един път нещо по-различно. Не съм я карал, знаеш ли от кога? Днес. Не, от поне няколко месеца не съм пипал тайм атака. Да, бе, не ти вярвам. Ало, прегледай ми видеята и ще видиш. Добре, бе, добре. Тук ти повярвам. Започвам горе-долу към началото. Той ти. Няма да цепя за войта. Що, изтърва ли го? Не. Започвам не го е срал, защото не ги цепя за войта. Така. Аз много внимавам тука с чекпоинтите, че знаеш как е положението. Започваме с много сладко нещо. Така ли? Какво си ти бе, Васко? И питаш! Виждам кренвирш. Аха! Дълъг кренвирш. Сега ще видиш какво ще ми направят. Але. Леле, тука отзад, ако знаеш какво става. Не ме удрите! Ей! Не ме бутай! Край беби гадно! Гледай, той всички ги бута, той нарочно удря всички. Сега като ми излезе шанса да го ударя, ще го направя на паста. Моля те, трансформ! Рева! Защо бе? Какво си такъв, бе? Майната ти! Добре, не се забавих. Нещастник, просмотан! Нещастно тъпо се! Не бе майка! Майка ти, Василий, на тебе! Какво? Ти ли си това? Аз не виждам, тук е просто пълен хаос. Всички ме спордуших тебе, брат. Един след друг. Кенеф! Добре. Само ти да го унищожа. Айде! Сега ще наваксаме. Сега се връщаме в топ 10. Ти ще ги убивам. Топ 10 чат. Никой няма се върне. Който мине покрай мене е пътник. Добре, злодей. Всички сте пътници, заминавай. Монстъра се превърна в злодея от Марвел, иска да унищожи света. Защо ме изтървал тук сега? Не само света, всичко ще унищожа. Са маги, ела да видиш ти. Остави маги! Няма пипай. Няма маги да остана. Ударите трябваше да удара, за да удара този, който ме удари мене. Мале, как ме изтропаха. Всички под ножа. Пак ти злия. Скоро не съм те чувал така да рейджваш. Като се ядосам, ми даваш хубави неща, но като съм чулното добро момче, ми даваш кенеф, майка ви! Оле, аз пак съм с Букук. За пореден път. Един сервер е блокирал пътя, брат. Виждам някой с танк май. Елате да ви убия. Не. Да видите колко мога да съм зъл. Да видите колко мога да съм зъл. Аз мога да бутам. Знаете ли това работа, а? А, знаете вече. Това психиаса! Чат, не го блъскайте, защото... Ще ви науча всички. Алекс, ти си българин! Питва не вра... А, харесва ли ти? Ужас, нямам думи. Майка, хареса, а? Не правете хареса като монстъра, той си изтърва нервите. Имам правото един път да го направя и аз. Айде, бутайте се. Оле, танка ми се качва на конче. Дай мотор, моля ти се. Добре, и това става. Ела, край бейби, ох, тебе те помня в началото. Буташе хората нарочно, а така, затова ще получиш този кенеф. Само да те направят видими, ще те завъртя по такъв начин, по който и майка ти няма да те завърти, бе. Бах ти злобата! Само да се доближиш до мене. Айде, стигаме, брат! Някакъв ме настига. Аре, стигаме! Синя! Не го казвам на другите, казвам го на моя Букук, дед получих! Той ме убива днеска. Ей, той ме убива, кой ще правиш ти пик маневри, бе? Избестял монстър. Сега ще видиш ти, добре. Момента, в който спря да ги бутам. Баба ти на тъпя Слан Ван да пръдне, бе! Ай, не псувай баба му на Слан Вана, бе! Дай ми опресор! Да. Пак футо. Всеки път, като се помоля за опресор, ми дава футо. Мама ви да изригне в някой вулкан, бе. Аз карам втори камион, той ми реве за ебати колите. Локвай. Аз играя сумо за разлика от тебе.
Аз се опитвам да се състезавам, ама... Май само ще се опитвам днес. Или бронирана курума. Брат на 17-то място, какво е това? Помниш ли ме, сега ще видиш ти кой ще направ. Само да те... Мале, дай ми нещо тежко да го... Аха, е се едно, добре. Прекинах се. Чудех се дали я виждам, дали не я виждам магито. Ама се оказа, че... Всички ще ме бутат, всички ще се бутаме, айде да се бутаме всички. Айде. Леви и десни, леви и десни. Е, бати психопата, днес хора играе трансформиращо скоростно сумо. Това не е състезание. Как го наричам това? Хуе, този ме засили. Не ми да бутат, стана невидим. Бате, поредния голям. Освен го да ме мине, сега знаеш ли какво ще му направя газа? Не искам да знам по принцип. Аз тук малко блъснах някого човека, които... Алексче! Се въртят. Е, не го... Играта буквално ме направи невидим, докато минавах през него. И ми даде Уинки. Ръдни, бе! Майка ти тупа, бе! Айде, официално получих май най-бавния мотор в играта. Писа ми, брат. Толкова добро състезание, първи ще да бъда и да ти го това Уинки, бе! Майка ти е Уинки, бе! Карам пица със 120! Ай, слип. Хората нема да ще ми стине пицата. Да, ще ми стине. Бате, за първи път получавам пица мотора. Оле, майко. Аз ако съм в топ 20, ще е хубаво. Мале, това състезание много ме напрегна, обаче. Да, ми слип, бе! Мали. Оле, тия къде са първите? Даде ми аудейт на тиадър. Ти фарчи си, караента ти то! Кали, бе? Е, сега ще видиш ти, като ми даде по-хубава от твоята. А, така ли, бе? Е, добре, дори той играта сама си те наказва. Сама ти казва, че не заслужаваш. Фаджо му дали. Чакай, тоя пич трябва да го мина без да го блъскам. Той путаше повече от мен. Не заслужаваш. Оп. Айде да видим сега какво става. Благодаря за това, че стана член на канала ми. По време на клип при това. Благодаря ти, Валчо. Той не си изключил алертите. Блокпей. Втори. Не заслужавах първи, съжалявам. Толкова много се разбутах и се раздадах с това бутане. Той е втори с това блъскане! Не мога да повярвам. Първи буташе повече от мен, така че моля ти се. Който най-много буташе, той беше първи. Аз как да блъскам, като съм с два камиона, бе, лош! Какаш да видиш завой, караш пълна сила ники спирачки и баш в групата се забиваш със все сила. Убиваш човека и нямаш... Аз не можех да ги достигна, лош! Е, затова трябваше да почнеш от началото, защото когато е контакт, никой няма милс към никой. Ей, това ако бях получил като камион, ще е добре. Еми, 16-ти, GG. Днес го обявявам като най-лошия ден за състезание в годината. И да видим сега. Бах ти змят. Като кукичка е. Един голям кукичка. Проблема е, че тук много голямо значение имат колите, защото няма някаква мега трудна част. Защо? Отстрани на колата ми пише Крутон. Не знам. Ще сложа едни крутони по пътя да се влъзга всичко. Ох, преди малко ядох крутончета. С салата Цезар. Айде! Аз откъде почвам? Почти най-отзад, нема ядове. Свикнах вече. Дай му газ. Върви от раз. Мале, прекинаха я. Виж върчето как изпърча напред и сега ще го изглупаме всички. Е, да, много ясно. Чакай, че... Нищо не виждам. Тихо се сипе първият сняг. Това няма да го чуем скоро. Е, сега ще завали сняг. Аре на вас. Първа смяна, да видим. О, не получих буклук, не мога да повярвам. Не получи буклук или получи буклук? Не получих буклук, но не е нещо вау кола. И аз, между другото, получих заедно. Да, заедно е много хубаво нещо. А, ти си взимаш смисли в стрима даже.
Кради вас, кради, че ми стана жал за тебе. Това е триколката. А това е формула, бе, каква триколка? Главата ти е триколка. И привидя ми се. Някой гръмна. Не мога да се движи толкова бързо. Първия гръмна. Сигурен ли си, че това, което караш, не е Букук? Букук е. Промених си мнението. О, взимаме слипстрим комбинация. Аре да направим влакче. Слипстримърско влакче. Ще направим... Ето, до тук е това влакче обаче. Момента, в който излезем на... Ей, такъв път... Катафалката се обажда! Аре, обадете ми се по спешност, бе! Никой ли не е умрял? О, мотор на мотор. Няма да ми кажеш, че ще спечеля състезание, което не снимам, нали? Ама аз казах да снимаш постоянно, аз не знам защо не, спиш. Не, няма да снимам постоянно. Е, така, защото ми писам. Аз съм втори! Защото, ако снимах, нямаше да имам късмет. Аз съм втори! Не, не си. Да. Абсолютно не си. Ама добре, пак ставаш там някъде по-нагоре нещата. Опитвам се да се докопам, а той е с Неро, аз съм с джип. Как мога да се съревновавам срещу супер кола? Като я победиш? Да, ето, той изтърва чекпоинт, ама при мен е нещо, нещата не станаха както ги планирах. Ти план? Добре, какво става сега, бе, брат? Изключих записа и супер кола мотор, супер кола мотор, супер кола мотор. Аре и на мене! Аре на мене! Фаджила! Пагука ли, бе, у... Значи, ако... Е, сега ми даде опресор, ще има... спечеля състезанието, ще се върнеш и ти пусна слипстрим. Ага, ако имам кова пред мене с злато, ще извадя камък, казвам ти. Не сми е такъв късмета. Ще бръкнеш в аквариум с златни рибки и ще извадя... Автобус, брат! Автобус! Васе... Жал ми е. Отивам да плача. Леко. Дръж се. Какво да се държа, бе, пич? Дръж се. Аз наистина супер кола не съм видял днес. Мотор. Уау! Това най-бавният мотор, който съм виждал при живота си. Но е мотор, нали? Направо, да, уникално. Щом се е възнаграден. Яс. Омага, това е рокерски мотор, който завива. Мисля, че съм хванал дявола, за да не казвам кое. Там не бива да се пипа вас. Сега, ако получа още един автобус, ще избие рибата просто или 100 кейт. Аре, дай ми го. Не, даде ми рам бъги, вау. Вау, от втори станах 21-ви от две коли. Не бой се, първия получи джърни. И какво, бе? Нищо. Не си единствено, който му се преебал състезанието. Аха. Ама то... Моето си е преебано, няма накъде повече. Е, мен ще ми стане лошо се даде малко. Е, инсърджен. Извинявай, стокейт. Инсърджен, в момента ще... Някакъв. След малко усещам как ще ми падне кръвното и ще ми приуше от толкова лош късмет. Ще ходиш да закусиш малко и ще се питам. Пинакъл, брат. Рам, имам чуш, че наистина нещо ми е спряно. Май са ми спрени супер колите на мене. Това не е сериозно. Знаеш, кое не е сериозно, че не снимах. Спечелих състезанието, кринч. Майната ти. Супер кола мотор, буквално ми ги редува. Какво става, бе? Ма като държа записа включен, ще ми дадеш на магистралите всеки път, некъв кене. Тази победа ще бъде запечатан в клип в каналът на Shadow Hex. Да. И при мене беше запечатан автобус, Паджула, Ванче, друг Букук, Пинакъл. Бате, DNF каунтера се пусна! Бате, аз те търся да те стигна с стрелките и не мога, ето те. Ще го минеш това, вярвам в тебе. Топ 16 е моя работа. 15. Айде, топ 15 професионалистите само за... А, 14, защото някой лефна. Найс. Вау! Не, не, искам... Искам някой да се намеси, нещо, проверка...
някой ми е пуснал, не знам. Супер лош късмет. Торен бръмбър. Оле боже, той контакт. Аз се моля. Ще умираме. Какво е това дълго състезание 10 км? What? 10 км видяваш, шушу. Как това е 10 км? Това не е 10 км. Чоров ли си пише го? Не ми пука какво пише. Мога пише, че си Кенев. А ти си Кенев, чакай. Така, помолих се на Господ да видим. Имам да една пай. Втора позиция днес. Това е. Ама беше много втора позиция. Тя че беше, ама... И през другите състезания кара хубаво. Но... Карах бак ти букуците. Оле, колко назад започвам. Мале, реве ми се. Аз съм по-назад от тебе. Ти си страдата секунди за... Как смеш да се оплакваш ти от клавиджия? Так, вече се изшибаха няколко човека. Колко те първо... Още няколко, добре. Топ 5 съм вече. Дръпнах. Искаш и ми се да мога да кажа същото. Добре, топ 3. Газ! Севестра! Единствения, който се завъртя, беше пред мен. Пубе! Брат, защо? Това беше направено по този малък начин. Не знам, но аз съм доволен. Успях да се измъкна с... Хубава кола съм горе-долу, тия се блъснаха. Успявам да изляза на чело, не мога да повярвам, че го казвам. Този взима слипстрим, обаче ме притеснява. Много се надявам да не се блъскат. Така. Айде да видим сега тук какво ще става. Кой може и кой не може да кара. И кой ма... Магито пак я чукнах женицата. Какво да кажа, брат? Защо се разпаунал? Защо се разпаунал? Защото не блъснаха! Чаква толкова ли тежко са те блъснали, да. Че разпаунал ти трябва. Пратиха ме да не казвам къде. Единственото състезание, дето за момента имам късмет. И не съм с тролейбуси, брат. Няма, усещам ножа как ме доближава. Вените. Вените. Внимай с вените. Брат, това се блъска. Бах ти негодника. Аз съм в някакъв трансоподобен статус. А така! Транспирам си душата на друго измерение. Леле, то къде отиде, бе? Направо съм. Айде! Супер, да, фул шок. Блъснаха ме преди. Късмета ми се завърна към таратайките. Всичко господин е чудесно. Иван, поправи. Прекинаха ме отново. Как е Shadow Hex? Да, за лойчето виждам. Ти си... Ама ти се трима червени. Кой от всичките прекинати червени си ти? Той дет се въртя много ли? Буркия. Ти къде си, бе? Първи си! Мой край. Всеки се блъска, нямам думи. Монстър разпира записа и няма никакви проблеми да си задържа първото място. Пусна ли записа? Първи за бейта? За бейта само обаче. Защо продължаваш да ми даваш добри коли? Игра спри. Не се шегувам. Ще се ти отнако спечеля още едно. Без да снимам. Я ще се ти отнако спечеля още едно. Дай ми победа. Искаш ли? Ако си втори ще те оставя от мен да мине. Аз едва влизам в топ 10. Карам Глендейл отново. Ще ти даде упрес хорника и ще... О! Супер кола, не мога да повярвам. Браво, комета. Се. Комета не е супер кола, спортна. Смятай. Аз я броя за супер. Те спортните и суперките вече са се смесили отдавна по скорост. Виждам те. Ниво спортна, ама... Маре, ти излизаш от тук, аз сега влизам. Да, добре си дошъл. Почистих всичко, направих, спретнах. Гостоприемството е най-важно. Четвърти. Добре. Искам това да е седан или... Не знам какво е. Оле, чакай, че тук челно идват. Имай да не ме изцентриш. Не ми пука. Аха, Боксвил, ето го, ето го.
Значи няма значение дали снимам или не снимам. Първа, цяло състезание, всяко едно състезание в началото първи. Ох, тук сам се ударих. После те ти гонава в устата. Набутва възможно навътре играта, майната ти. Набутвам, много набутвам. Е, то сме към финиша вече. Сега ще му ударят ли? Точно ми даде блок, за да не мога спечеля. Поне да не се ядосваш. Ами аз няма да мога да завърша на по-хубава позиция като чели. А не, ще мога бе. Той е с бавна кола. Ако си трети, ще ти организирам изненада. Да, ще стана трети, ама... Стани трети, чудесно. Ама ако има някой по-бърз от мене, не знам. Братле, карай, имаш бах ти лентата! Така. Ами аз станах трети, ама... Мале, там какво става? Е, вече ли съм трети? Някакъв ме удари. Стани трети, стой. Как да стана? Аз съм вече топ 10! Моля! Мотор! Къде си, бе? Бате, спрях втория зад ти! Пети, някак си пети. Опале, аз и втория се бустахме и си карахме заедно, той беше реши да ми помага. И му викам да спре, за да ти оставим победата и не минаха 5 човека. Еми, блъстаха ме. Някак си успях. Аз съм пред тебе всъщност. Ти си 6 и аз съм 5. Защото ще чакай да финишираш. Вау. И така, до тук ще приключвам с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Наистина беше изключително мъчителен за снимане. Както видяхте, нямах абсолютно никакъв късмет. Надявам се все пак да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и ще се видим утре. Чао, чао!